сериозните неща мога да си говоря с единици хора, защото с повечето хора виждам, че си говориме глупости, смееме се. Няма разбиране. Няма смисъл да го казвам, няма смисъл да разговарям, защото виждам, че няма да ме разбере, нито ще проумее това, което ще му кажа. И няма мотивация. За мен отслабването или качването на килограми, за мен това е просто детска играчка. Говорим от страна от към воля. Ако поискам, мога да стана 140 кг за 5-6 месеца. Ако поискам, мога да стана и 80. Въпрос на само да кажа. Който каже, че няма сценична треска, лъже. Но мисля, че при мен е абсолютно в границите на нормалното. Не съм от вчера боксер. В този спорт съм вече почти 20 години. И преживял съм доста сериозни битки. Така че не може да ме притесни никой и нищо. Мисля, че ще бъде един много интересен матч. Мисля, че пишеме историята в момента, така че всеки един човек, който ще присъства на този матч, определено и той ще бъде част от тази история, каквото и да се случи. Искам да кажа на хората да бъдат спокойни, да бъдат така енергични и да искат победата също толкова колкото аз, и тя ще дойде. Колкото повече българи са в залата, толкова по-добре и за мене, толкова по-добре и за самите тях, по-добре за цялата нашата българска история и боксова също. Ще се радвам да съм с повече българи в Хамбург, също Владимир Кличко, за да може да им покажа и да даде Господ да го пребият тежко.